Дами и господа, тази песен е специално направена за Исус и Надя и техните деца. Ани, Мима и Николета и Петя и Занша при Георги от Беляновец Борисов Продакшн! Кајагили Таро, Исус патрона и Леско семејство, Лески, Ром и Надја, за Ани, Мима, за техните две срца, Рома, Лени, фамилија. Цяла